нещата на въпросите. Цифрите говорят сами за себе си. Може би да не пропуснем да подчертаем само, че всъщност да, благодаря ти. При 17% спад на пазара миналата година в живота се страхова, но всички видяхте, че този сектор беше най-засегнатия застрахователен сектор миналата година. И то това е нормално. Много пъти сме коментирали, че живото за страховането попада в клоните по полици, които са особено засегнати при криза. Но при 17% спад миналата година на пазара поострая, че живота е една от малкото растящи компании. Казвам една от малкото, но ще си позволя тук да кажа единствената компания, която не е много нова и млада и въпреки това е растяща. Защото другите компании, които растат през 2009 година, са или компании, които са току-що създадени, както беше случай с Inter American, знаете, те взеха награда за това, или компании, които са съвсем скоро създадени, какъвто е случай с ОДБ и G-Life, те първо осъществяват проникване на пазара, за който са създадени. А Булстрайт живота е компания, която работи надребно със своите клиенти във всички сегменти на живото застраховането, включително изобщо всички сегменти на личното застраховане. И въпреки, че реализира успешни трендове нагоре от доста години, успя да запази такъв тренд и миналата година. Ще си позволя предварително да отговоря на един, може би, на зададен въпрос, понеже ако се срещате с личните с някой от вас, това е коментирано. Да, присъединяването на портфела на имоти има отношение към този процес. Тия 2% и половина ръст безспорно нямаше да са такива, ако го нямаше този жест. Но пък от друга страна, ако нетираме ефекта от портфейла на имоти, нещо, което трудно може да направите с цифрите, които сме поднесли в брошурата, ще установите, че в челната петица, където ръстовете варират от минус 15 до минус 40-50%, острая живота е около нулата. Мисля, че има един минус 3% нет от портфейла на български имоти, което отново ни прави компанията с най-добри тенденции в не спада на собствения портфейл през 2009. Тази тенденция е защитена през първото тримесечие на 2010, където устойчиво месеците с положителен резултат. В януари имаме 7,5% ръст, февруари, април и март устойчиво над 25%. Съответно 28%, 28%, 24%, те са видими цифрите в статистика. Или накратко казано, мислим, че защитаваме тезата, която нееднократно сме съобщавали, че сме компания насочена предимно към това да расте. Да стапя разликите с по-големите, да удължава дистанцията с по-малките, да върви нагоре. Не случайно това ни води напред и като пазарни позиции. Компанията с най-голям ръст на пазарния дял през 2009 и с запазващ ръст на пазарния дял през 2010. Това като че ли е достатъчно за да подчертая положителните тенденции, които се радваме днес да ви покажем. И, както каза господин Ячев, толкова много други интересни теми се натрупаха през последните месеци, че сигурно ще имате повече въпроси от обикновено. В живота за страховането първото тримесечие на 2010 е особено интересно. Когато преди една година на форума, на който се видяхме с някой, преди една седмица на форума, на който се видяхме с някой от вас, си казвах, сега ще се повторя с пресконференцията следващата седмица. Оказа се, че няма да се повторя. Тъй като сега пред нас стои един уникално нов анализ на живото за страхователния пазар, спрямо той, който стоеше вторник миналата седмица. Така че да, наистина тема, в смисъл, интересен период от развитието на пазара беше по 3 месеца на 2010, както сигурно ми направи впечатление. Но общо взето, така от глобалната картина май това е.